Здравейте хора, аз съм Многото GamerBG и днес ще направя реклама на един сървър, който преди малко излезна. Значи, казва се Evil PvP, в който не ме приеха за модератор, но аз сега влизам, не мога да кажа дали е як или тъп, защото сега почваме да го разгледаме. Да видим китовете. Кит старт, да го видим. Какво пиша па и аз? Добре. Уникален кит старт, както виждате. Даже диамантени блокове. Чакайте да си оправя настройките. О, боже. Какво има, Май заради ресурсния пакет. Откакто си го служих този ресурсен пакет, ужасно много ми лаги. Така. Сега дайте да си оставим някои работи тук и да вземем останалите. Както виждате, като влезнете в сървъра, самия сървър ви дава 10 емералда. Да си имате. Да видим кит PvP. Трябва да е някакъв негърски велик кит. Лол. Уникален. Уникален с уникален. Уникален кит. Просто да разгледаме ларповете. Значи ларп енчант. Готово. Сега да видим. да видиме. Добре. Малък, прост и да, харесва ми, защото не да направиш някакъв ето такъв енчантинг тейбъл в огромна зала, както го правят повечето хора. Харесва ми малък, прост. На какво повече му трябва на един ларп? Уникален е. Ето. Чакай. Така. Жете. Хай на. Добре. Те са само 6 човека в сървъра. Дайте да разгледаме останалите ларпове. Warp End. Повечето в Warp End са PvP. Лол, това ли е Warp End? What the fuck? Warp End. Какъв то Warp? Това силно си са играли доста да го правят. Да, добре. Warp. Faction Help. Айде. Знам какво е. Мисля, че е така, да. Не съм гледал въобще, как го написах. Някакъв тапак лефна. Да. Тук ви помага с факшена, да. F create name, F desk, F climb, F invite name, F join, така нататък. Има специални клипове за това. Мога да направя клип за факшена. Той е тъп факшена. По-добър е рейса, не факшена, разберете го, хора. Warp jail. Напоследък пишат доста бавно по клавиатура. Днеска съм се занемарил. Добре. Някои неща в този ларпове съм ги виждал и в друг сървър. Не знам защо. Не съм ги виждал. Но спавна ми изгледа познат като в един друг сървър. Изглежда познат. Не казвам, че е същия. Warp Nether. Добре, сега да видим какво ще западне. Добре, като цяло от Nether, уникален лак, ето това. Направено е яко. Можеше малко по, не знам, големичък. Не знам, тук можете да направите, например, малко една стена с полшънки, защото всеки знае, знаете, че тук
в Warpaint, Nether и на PvP-то винаги има PvP. Какво пише, бе? Warp? Не са показани. Warp, кой е следващия? PvP event. PvP event. Да го видим сега колко е. Не знам колко струва и той. Texture пак ми се казва PvP Faithful. Лоу, това ли е PvP евента? Там долу всичкото. Аз няма да скачам. Ако ми вземе демидж, тия неща са ми специални. Едва ли ще ми вземе демидж? Ето, гледайте. Казах ви. Warp, кой е следващия Warp? Ranks. Да, точно. Какви ранкове има в този сървър? Вие ще си го разгледате. Мисля. Или може малко да покажа, защото и без това ще бъде кратък клипа. Айде, 3 часа. Command Skit Ranks. Добре, Rank Hero, колко струва? Не знам си, тук къде пише? Kit Hero, я да го видим. Добре, Hero. Това е като Kit PvP-то. Да, само с... май съм сгрешил. Не, сгрешил съм. Ютубър. Я. Вау, ютубърче. Тук какво? 20 холма, 15, така. Ама как да се спечела това? Един бог знае. Warp. Repair. Добре. И той също е направен така скромничко ларпа. Тук може да си купите XP. Да видим с колко мъни ви спамва. Ако ви спамва с мъни. С 200 мъни. Супер. Да, гледайте, и той също е направено простичко. Добре. Не като уния гигантските. Да направиш една... Колкото спавна да направиш една стена. Да видим ларпа. Шоп. Да видим магазина. Шопа. Силно и то ще е малък, хубав простичък, да. Безплатно, yes. На кой? Blaze Hit. Ти кол е? Тук са го направили бък са направили. Мали... Ужас. И гледайте, и той също е превъзходен. Даже и с спамва такова. Slash warp sprint. Този сървър е... един мой приятел ме влиза. Юли, кажи му да влезне. Добре, ето така. Излез. Да. Виждате, тук това е да си вземеш за невидимост, мисля. Бегаш тук. Внимаваш. Трябва да си на първо място и получаваш награда. Warp Villager Shop. Ако съм... Да, написах съм го правилно. Добре. И къде е то Warp? Никъде. Тихо е, снимам. Да. И тук, къде е то Warp? Кажете ми. Това трябва да си го правите. Ако ме гледате въобще. Трябва да си го правите това. Не ми пука който гледа. Да си го правите. Това е... Къде е Villager Shop-а? Няма нито село, нито вилиджери. Бегайте са. Искам... От спаун да видя... От спаун да видя как изглежда. Добре, ето така, тук някакви неща са сложили. Само тук празно.
Ето, виждате, той също е хубав спауна, тук са всичките ларпове. Тук даже има за храна. Къде да си биете такива кравички. И може да се измъквате. Тук един джъмп на спауна. Когато сням ми забива, така че зацепва, засича, бъгва, лагва. Как искате му викайте. Има милиарди начини. Губи се връзката. И милиарди изрази. Да видим колко минути е клипа. 10, добра кандидатура. Това беше хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Това. В коментарите в описанието ще бъде IP-то на сървъра. Не знам, да. Ще дам скайпа на сървъра. Да може да... Не! Остави го! Да може да си искате ранковете. Ако някой въобще гледа това видео, сървърът е як, харесва ми, простичък, не се основава като най-новите сървъри на технологията, като по-простичките сървъри на по-обикновените неща. Не като сега каквито сме ние да си купуваме по Samsung Galaxy S6 и така да сме по-яки. Вярно е! Да. И... Чао, пичове!